толкова много добре се стигнавате. Кога се запознахте вие? Е, тогава някъде 92-а, в една стая на кой беше там 11-ти етаж на телевизията, в която целият екип на Кукол, около 50 души се бяха събрали в една и такава стая, в която сме тук. Там влизаха някакви хора, излизаха, някои оставаха, някои не оставаха. Мали, там голямо въртене, все пак да. Студентско предаване. Яко да. Въртене там. Еми там просто трябваше да имаш желанието наистина да си там и да имаш нервите да... Защото много хора, които смятаха, че пишат хубаво, че измислят смешни работи, когато, да речем, тяхното нещо излезе по телевизията, пък никой не им каже името. Да, и те се обиждаха, тръгваха си. И просто трябваше да си малко куча и така да... Малко и на пук да си прежа в началото. Знаеш ли кое ми е много интересно? Ти си бил в Куку. Бил си в Каналето. Слави не беше водеща фигура тогава. Къде? В Куку. В Куку имаше много водещи фигури. Именно. В Каналето бяха също. В Каналето водещите се редуваха, ако помниш. Камен Слави. Да. Вие тогава, този екип, усещахте ли, че Слави е това, което е? Това, което ще стане. Имаше ли ги тия неща в... Ще ти кажа какво имаше. Имаше това, което хората не виждат на екрана и което също е голяма част от работата, е тая организационната децивика работа, менеджерската, продуцентската работа. И ти на екрана можеш да виждаш актьори, но в ежедневния живот, в работата на... за по предаването въобще, в съществуването на екипа като някаква структура, ти тогава виждаш кои са хората, които се държат като менеджери и като хора, които се интересуват от това, какво правят хората, които трябва да изработят това, което те утре ще представят. Именно. И кои са хората, които просто идват на снимачната площадка, поглеждат си текста, изчитат го и на другия ден те са звездите по телевизора. И тая разлика се виждаше от целия екип. Разбира се, че се виждаше. Що за въпрос? Ми то се вижда. Еми аз не зная. Да, вижда се, наистина се вижда. Добре, когато това нещо се... Да, въпросът ми е свързан с хъшовете. Mm-hmm. Защото в момента, в който това нещо приключва, mm-hmm. Слави казва, тръгваме да го правим по хъш, mm-hmm. По формата хъшове, да. Ток-шоу, бенд, актьори, образи. Как се хвърляте в това? И аз съм такъв, те трябва да са познавали Слави преди това. Da. Те трябва да са го познавали много добре като харизма, да са го познавали като умения и като хъс. Като хъс, като характер, като всичко знаеш. За да кажат, знаеш, че се казва и се случва това. За да кажат, брат, отиваме в мазите. Да. Брат, слагай тука и ние чето. Без тико замислено, да. Слагай и оня големия червения стол, помниш? Големия червен стол, да. Микрофона с гъбичката и така от... Точно? И... Да. Давай, ама правим го. Ама хубаво беше. Така че... Та е, това няма да забравя... Не съжалявам за нищо. Няма да забравя се случило по никакъв. Майка ми ме караше да го гледам. Така ли? Майка ми ме караше. Що? Защото имахме усещането наистина, че те хъшове. Няма го забравя това нещо. Сега не забравя, че аз съм от Враца, където винаги над града. Гледа паметника на Ботев, гледа кръста на Ботев. Имаш, там имаш действително усещане за хъшове. Тогава имаше разделение все още, което по-късно изчезна, сега май пак го има. Едно такова разделение в обществото. И няма забравя там на, мисля, че беше майката на Тончо Токмакчиев среща в Бургас баща ми. И, тя май, доколкото разбирам, като повечето нали, възрастни хора от това време, си е симпатизантка на една политическа сила. Mm-hmm. Против която ние тогава, значи не това е било в Каналето, щом за Тончо да разказвам. Ние тогава пък си се заяждаме с... Да. И жената беше казала великата реплика на баща ми, абе Ваня, стои дето го правят нашите, много ме е страх нашите, разбира, нали, нашите да не направят нещо на нашите. Нашите да не направят нещо на нашите. Абе, така се е развил живота, виж, правили сме го, на моменти дори не сме се замислили. Сега, като говорим с тебе, ми прави впечатление Каналето, колко шоуто... Не, шоуто на Слави, стига бе. Шоуто на Слави. Така. И сега 7-8 ти. Да. Кое от тех най-ти харесва? Всяко следващо. Всяко следващо. Яко. Защото ако ти харесва това, което си направил преди, не ти харесва това, което правиш в момента, никой не те държи на сила. Що го правиш? Факт. Липсва ли ти от време на време чара и немотията на хъшовете? Глада на хъшовете. Липсва ми по начин, който обаче е свързан с времето, в което това се е случвало. Много. Не ми липсва, защото просто знам, че
хората растат и се развиват. Ние тогава сме били на по 20 няколко години. Да. Сега щеше да е смешно ние да разсъждаваме по същия начин, нали, хора почти на по 50, а някои от тях и минали 50-те години. Да. Нали, все пак ти може да имаш същите цели и виждания, но вече знаеш, че не винаги засилката с глава в стената е най-доброто. Не винаги бързането е най-доброто. Не винаги това да не изслушаш останалите, а просто да кажеш това, което ти мислиш е най-доброто. Да. Хората се променят и това почти винаги е за добро. Въпросът е това, за което живеят и това, за което работят, то да не се променя. Запазили сте го, така ли? Ами да, слава Богу, да, и отношенията вътре, и всичко. Има го. Чара, който е много отделен. Няма умората от общуването. Нали? Няма го това, дето да ти е писнало. Последната мисъл, когато се събираме и сме там заедно, е, че аз тия хора ги познавам от 30 години, примерно, или нещо такова. Това ми е последната мисъл. Плюс това ти си виждал там каква обстановката там. Рядко има ден с ден да се повтарят. Знаеш ли на какво прилича, като отида в Зарем 8 ти? Зависи от кой момент влизаш, разбира се. Добре, аз влизам се в хубави, да. Очевидно. Прилича на младежки дом от възрастни хора. Ще му го кажа утре. Ще му го кажа преди да съм го гледали още. В младежки дом има точно такова настроение. Всичките младежки домове, сега може би я няма вече тази структура. Не знам дали се свой изобщо такава структура, като има. Младежките домове. Но... много прилича на младежки дом. Като вида краси и като ма започне с неговите дивоти. Да, имаш чувство, че няма нормални вътре. Не? Това е брилянтно, човек. Това е брилянтно. И тази стъпка, която сте направили сега към 7-8 TV, оттам насетне, особено пък към платената телевизия, това е... Това са логични действия, защото в крайна сметка, когато работиш, ти в един момент искаш това, което влагаш, да знаеш, че не зависи от други неща около тебе. Нали? Че няма някаква друга структура или нещо такова, която да ти казва, да бе, ти тук си вложил усилия, си направил, ама ние това точно по този начин не го искаме. Ама моля сега тук да не говорите за това, па да не идва. То е... Що сте такива работи? Сега има ли ги ограниченията? Кой да ги сложи? Сега ние сме си ограничението. Ако ние не решим, че... Пък ние не се ограничаваме много. Това е много. Ето това е. И знаеш, това винаги е бил чара, който е носил изобщо цялото предаване и цялото 7-8 ти... И най-правилното име за това беше Хъшове. Винаги имаше такова усещане към... като Хъшове.